Чекайте! Ай, Бобка! Дам ти га! Дека набирай! Лошо, лошо! Браво ви, Танче! Браво ви! Браво! Перфектно! Без фал, Гига, без фал! Без фал! Иди, мед! Победи! Ари, за малко! Това няма как да стане лекичко, е! Ти искат ти по най-легалния начин! Ари, Крис! Ай, аз ще едно чкоя. Браво, бе, Митинце! Перфектен! Е, тази беше за Стеф, че? Добре, по-сигурно, сигурно. Да, рискове бе малко. Далеч. Не! Запазива се! Ох, пидем се! Браво, Дени! Браво, Дени! Браво, Дени! Браво, Денка! Ставай, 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 дявол! Браво, Дени! Стой, стреки в линията! Аре, Боре! Ай, Бахи! Браво, Витанче! Дай боска, дай боска! От въздуха един! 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 Боре, дай! Браво! Пази я! Аре, Босеп! Еми! Хората капират, той го не изкружда, ма! Какво става? Много странно е това. Какво бърса, ама той не е играл там от миналата година, примерно. От локото да си играл. Дай, Боби. Бобка! Браво! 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 Много, това се беше супер. Хайде! Стефан Опачара, ти добре ли си? Беров, супер стап! Бързо, бързо отивай, докторе! Удари го главата. Тя не имаш, иди отвънка. Влизай право, като има такъв удар, какво ще питаш? Влизай. Лоша работа. Лоши, баш отзад. Боли просто. Отзад може да те прати да се казва в Русляв. Най-гарни удар. Нали у ние бойните изкуства се гледат отзад от тях. Това е мачо, че те са през 2 минути на земята, бе. На село така и ука. Това е това чудо, бе. Село е така. Как беше? Ао, кръзна ли беше? Как беха селските двора? Има и бел кръзна. Не, мисълта ми е те, където са най... където някой от тази група, като отпадне или в първа дивизия, отиват. Бобка! Дай, Боби!
Искам да го запиша номера. А. Е, какво ще видиш? Аз така не знам. Пиши, запази го и смисъл, какво ти си ли там? Какво ще видиш? И го блъсна и горите. Двете ръце отзад го блъсна. Бива, гола, бива, ама то това е за тренура. Аре, ми ти е три мое. Крис, далече е там, не можеш и до там да е ритни. Казвам ви! Блъска! Аре, блъска! Аре, блъска! Дай баска! Дай сам! Дека набирай! Дай, Денис, дай довътре! Дай сам, бе! Няма да стане. Еее! Не, сралото, сралото си го. Сралото си го. Да, интересен. Грешка да има. Не, ма го отнеси. Е, но отнеси го, защото първо беше... Чакай топка! Гори, гори се едно! Ай, Стефчо! Трети ни Пенов, всяка топка ма прихвърля. Това не е, Стефчо, не се прави. Да, така. Чакай, Стефан, е здес. Пенов ли се? Ай, пукай бе, пукай бе. Ай до центъра, браво, идеален си. Никола си сега. Перфектен, браво бе. Браво са. Избърза. Не, двама бе, аре бе, дей там, бой от тука бе. Вкара бе. Ех, майка, бе, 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 беше излъзвал. Ало, карат. Време, тези крака не ги ли ги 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 ги. Ако беше вратата, не гледа, гледа, то видя ли как ги бутва? Дока си тея, стъпай, дълга ще има, Венов към защитата. Димитрова е! Остава я! Блъска! Ти го бърза! Кой ти казва? Кои са тези всички? Кои са тези всички? Каза ли му на преки? Видно ти е там и каза ли топка ще е бърза? По-напред, излезнала май. Стефчо! Браво, идеален си. Браво, Денка, браво, моето момче. Няма ли, няма ли. Не идиш е. Кой беше той? Аз го познавам от някой анимус. Кой е? Е, той е делегат ли е, дай го там. Браво, идеален си. Браво.
Браво, браво! Давай към два си, бе. Първа към вас. Перфектно. Браво, бе, браво! Браво ви там. Мокро почистено. Ляво! Ляво, бокка, ляво ни дал си, братаря! Ау, браво, бе! Ей, пак го дърпа, бе! Ау! Не си добра! Е, смешник ти на мача ли си, бе! Три фауна направих, а той ще ви издеха. Не, аз така срамна работа. Ей! Три пъти го фаулирах. Да, бе, и накрая свирим срещу. Бобка, да скочим там, че се! Играем! Боби, слизай! Слизай, гледай, човек! Браво, Бено! Идеален си! Айде, батка! Това рифа, за това ги учи ти. Не му рифа топката. Ляво пъти! Ай! Бобка, не отивай! Идеално! Сам, играй, лъжи! Напред! Напред! Не трябва да ти завътре, специално. Ай, Бобка, стигай ме това, бе! Казвам ти, лъжи, бе, Боби! И всяка ера ми защита! Бас! И баси майките! Браво! Браво, ай, се... Браво, Ники, айде, почивай! Браво, браво, браво! Леко! Лекичко! Всяко такова, ако не са пазят, е ритен. Власев, мина! Идеално. Айде, Влас! Айде, напред го видно. Браво е, Боби! Много избяга. Е! Пустена, бе. Нищо, какво да стане. Не, много да го е настъпал, няма как... Той не му посегна въобще. Може да го е настъпал. Минамо. Той не са проблем. Долу гледам. Да бе, да бе, възможно, но иначе той мина покрай него, нищо. Настъпването не е фаул. Ми не е, болезнено е, но... Не, не е фаул. Не, бе, Ники, бе. Право се, бе. Дай. Браво, бе, се, бе. Браво! Браво! Давай, давай, малко... Малко една идея може би. Няма нещо. То всичко поставиш. Беро, прибирай! Това няма, няма пауър. Сега, добре ли си? Не ли е си мача, приятели? Али, Гига! Браво, Гига! Браво, Гига! Давай, Гига! Бутай, Власка, не се скарай! Стой, Власка! Стой, Власка, ти отивай! Власка, ти отивай! Айде! Власка, ти отивай! Браво. Браво.
А, минути на максимум. Колко остана? Е, една стига. Това ще е човек! Зато човек! Генов на хвоста! До вечер от 5 хвоена. Това ще е човек! Путай! Капитана никой не пази хига! Афродитата е една маса и... Емда се. Ето. Айде! Малко неудобно за мача, ама. Скачайте, казах, Бис няма нищо, айде. Вие не скачате. Той мача свърши... Не свърши 7-15, малко. Е, как това бе? Давай, Дога! Айде, Попка! Попка! Добре, жени няма да има, айде. Две жени. Добре. Стой спокойно, Максо там! Добре. Крис изпълнява! Крис изпълнява! Крис! Гига, къде отиваш? Гига, къде отиваш? Има 2 минути. Гига, има 2 минути. Восет на случай ни. Дойя към Восет. Восет за втора. Гига! Тактически си играе. Не, добре, само виждам за матча, но тук за матча там малко е сложен. Крис, Крис изпълнява! Гига, къде отиваш? Ай, Макса, Крис изпълнява. Власка е готов празното. Крис потъча празното. До тогава да се надяваме, че е 3-0, нали? Казва си, бе, как кажеш? Ами, понеже си гледам мача по-добре ти ми. Като се замисля... А, да. Еми, няма само казва кога или ако искаш, като слизаш направо звънка и аз съм пишка. А, няма, аз ще гледам мача и ще е добре, няма. Добре. Е, караха корнер, ме. Е, бъл майките. Не запаме на играта гол, ме. Де, с корнер, а? Да. До края. Е, доска! Тече спокойно! Тече спокойно! Колко минути има? 4-3. А? Една. Полпред иди, полпред. Хайде, напред сте по спрямо. Хайде, Попка! Браво! Браво, Треки! За хората! Всеки за човек! Браво, Баби! Браво! Дики, спри се! Стига, Крис! Не каза ли си? Не каза ли? Браво! Къде бе, свършива и 50 и една отива. Съдята гледа часовника. Часовника, съдята! Часовника! Браво, Боби! Браво, Сечо!
Имаме треньор на вратарите. Падалите беше интересно. Браво, сега!